измазани. Всеки има в себе си една от тях. А ти дали я откри? Хиляди възможности не сме ли изпуснали? Да направим нещо малко, но за някой друг. Уважаеми зрители, както казва класиката в жанра Клеопатра Николова, аз съм стар човек, пенсионер, трудоустроен пенсионер и поне съм от 66-та година тук в София, когато учех в 12-то училище Ленин. Спомням си как ходех пред Американското посолство, имаше една голяма витрина с снимки, където снимките показаха американския начин на живот. Тогава това беше един от малкото така източници на информация, какво представлява Америка. През годините нещата, разбира се, промениха, но така или иначе в мен, както и в много други хора, предполагам, е останал онзи копнеш, у най надежда в Америка, като страната на неограничените възможности, там, където таланта, трудолюбието решават и т.н. и т.н. Знаете, докъде го докараха американците, докараха държавата си до някакво абсурдно състояние, с още по-абсурден президент, но лъч надежда дойде, след като тук пратиха Херо Мустафа за посланик. Е, това е Херо Мустафа. Лелята на Ейми Уайнхаус, поне така, в такава роля аз я виждам, но нейната декларация в началото беше, че ще се занимава основно с борбата срещу корупцията и организираната престъпност. Дори докараха една много симпатична жена от така монголиден происход, Ким, която пък специално бивш прокурор ще я да наблюдава тия процеси. Вместо това Херо Мустафа започна с някакви перформанси, или не знам как му викат по-модерно му. В Несебър бие показахме как се грижи за българската култура. Сега пък призвиква български певци и още всичко останало, само не и това, за което беше прокламирано, че идва. Особено гротескно звучи ей това, което гледате на фона на невижданите и нечувани скандали в страната. Люба Колезич по един много елегантен и фин стил в нейното предаване в сряда направи предизвикателство към Херо. Аз не съм финяга и казвам, че тази жена до тъмните срам и позор за щатите. Срам и позор за тая велика държава, която би трябвало да налага, колкото и клиширано да звучи, демократичните ценности, налагането на първостепенната роля на спазване на закона, борбата с корупцията и престъпността. Нищо от това до този момент не става. Виждате ги. Виждате ги. Това е пародия, това е фарс, това е безподобен кич, което аз не знам докъде и как е възможно Херо в този момент някой да й дава този тъп акъл да се прави на някакъв клоун в абсурдна роля. И аз ще напиша едно писъмце до нея. Какво мислите да прещи? Чуем ли най-после? Предприела ли нещо във борбата с корупцията, с спазване на закона? Какво мисли за всички тези идиощини, които стават и с снимките на Бойко и пачките, записите и още правили нещо и ще правили щатите като някакво отношение, нещо подобно. Защото това, за съжаление, дава още веднъж сила на и за България да става арена на най-безобразни неща, за които ще разберете в това издание на Евродико, защото ще видите зловещи неща, зловещата рекет от страна на прокурори, адвокати и така нататък. Ще чуете Светан Василев Костюменов. Наистина, не просто страшни, а зловещи неща ще чуем в следващите минути и часове. В сферата на, как да го кажа, зловещо от към морална гледна точка е факта, че на една пресконференция запитани защо го няма господин Мутафчийски, отговорните фактори, вижте как отговориха, те отговориха, че той имал служебни ангажименти. Това иска да кажа за генерал Мутафчийски, че той има служебни ангажименти в момента и не може да присъства. Поддържаме непрекъснато връзка с него. Утре ще се включи
отново в нашата съвместна работа. Няма никаква промяна в провеждането на тези срещи. Те са регулярни, да не кажа по някой път ежедневни при министър-председателя. Той в рамките на своята ангажираност е информиран, често си дава своето становище по въпросите и проблемите, които разглеждаме, така че считайте се едно, че генерал Мутафчийски си продължава да се работи и да ръководи щаба. След което обаче се оказа, че служебните ангажименти, големия патриот, господин Мутафчийски, генерал, професор, доктор и не знам какво си още, си ги карал в Баровски гръцки курорт. Не знам доколко е верно. Ако е верно, е гадно и гнусно. Едно да пропагандираш, друго да правиш в живота си. Неговия съратник Кумчев беше изобличен как чака на опашка да, на българо-гръцката граница да ходи на почивка в Гърция. Още един патриот, който как действа. Иначе, нали, българското, така да помагаме. Ето го. Ето го. Ето това са те. Едно, не ме слушай, не ме гледай какво правим, слушай какво говоря. В същия този дух е и едно видео, което изтече от снощи по късните доби. Едно видео от централата на БСП на Позитано, където един от кандидатите за шеф на партия, който щял да обединява партията, е заснет да се държи като долнопробна селска мутра, който, това е от охранителната камера на третия етаж, вчера след обеда става дума, Кирил Добрев напада дали е имало удари, директни бокси удари, не знам, при всички случаи цитирани са участници, ето го Кирил Добрев, който заплаша един от служителите. Ето тук в момента дали го удари или не, при всички случаи посегна. Тук вече ги разтървават. Това, което свидетели на случката казват, че той е казал на служителя, ще ти следват един глагол с три букви, първи от които е. Втората сричка е Б и А. Майката и тъй нататък ще те направя на нищо. Ето го кадъра. Връща се отново, за да се разправят. Сега от тук нататък, разбира се, във всяка нормална държава, това би трябвало да е край на кампанията и кандидатурата на Кирил Добрев за шеф на партията. Какво ще последва? Един Господ знае. Кирил Добрев, ако има 2 грама достоинство и съвест, просто най-нормалното нещо е да се оттегли от кампанията за кандидат на лидер на БСП. Такъв човек от тук нататък, всеки негов призив, всяка негова декларация, че се кандидатира за да обедини партията, просто ще звучи като един нелеп виц. Както се казва в някои реклами, и това не е всичко. По информация на Евродиков на Позитано 20 разполагат с още по-скандални, още по-брутални кадри на насилие от страна Кирил Добрев към служители на централата. От Позитано биха ли били така добри да предоставят всички кадри от тази охранителна камера или от тези охранителни камери, защото поведението на Добрев е във разрез с всякакви и дори най-развюзени представи за поведение на политик, камо ли пък за заместник шеф на една партия, камо ли пък за претендент за шестото място на която и да било партия. Какво ще правят в БСП и специално Кирил Добрев какво ще прави? Да е жив и здрав, да го гледаме нататък. Сега трябва да отидем към един човек, който е много по-важен от Кирил Добрев. Неведнъж се изразявал, аз съм казвал неведнъж, че той има тираджийско чувство за хумор, което не му изневери. И в Сандански, когато вижте по какъв начин се изразява по адрес на президентския съветник, за който, чието име толкова
нашумя напоследък. Дали съветника по правни въпроси, корупция и лобизъм, извинете, мисля, че грешка допуснах. Не, лапсус, не. Да се поправя. Секретар по правни въпроси и антикорупция на президента. Още веднъж се извинявам за неправилната така определена длъжността му. Ще бъде привлечен в качество на обвиняем. Решават наблюдаващите прокурори по конкретно досъдебно производство. Нали разбирате как е отработен епизода, дори с ръка? О, лапсус, извинявам се и така нататък. Нали, тираджийски похвати, но той си знае, той така очевидно ще продължава. Наскоро сигурно си спомняте на Силвия Великова, пращаше поздрави по Силвия Великова на Иво Прокопиев, на Атанас Чобанов в Брюксел, го питаше какво е времето в Москва и тъй нататък, Такъв е очевидно този нов главен прокурор да е жив и здрав. Онова, което последва като реакция на Румен Радев, е повече от показателно. Смисля, че в България дали някой е виновен, решава съдът. Напоследък у нас твърденията на прокуратурата се огласяват едва ли не като присъда. Но за тяхната състоятелност може да реши единствено съдът. Ясно е на всички, кой има интерес от отвличането на вниманието от скандалния запис и снимките в спалнята на премиера. И разбира се, за съжаление, прокуратурата в тази ситуация се очертава все повече като политически играч, който подпомага кризисния пиар на министър-председателя. Сега, нямаше как Бойко Борисов да не отговори, но интересно е откъде отговори. Ще видите как така завоите на мисълта му, как през къде минават, за да отговори. Първо, Бойко Борисов отиде на строящия се тунел Железница, защото, както знаете, там стана една авария, срути се скала вътре в това и пострадаха трима от строителите. Кое е интересното? Интересното е, че Бойко Борисов се закани, че GP Group ще бъде отстранена от всички обществени поръчки след разразилите си скандали покрай GP Group. Самата GP Group каза, че се отказва от строежа на тунела Железница. В крайна сметка, нищо от това не стана. GP Group се строи най-големия тунел в България за над 200 милиона или колкото струва там. И господин Борисов да го пита човек какво прави там. Работа на един министър-председател е да ходи по срутаните тунели, особено когато последствията не са особено тежки. Тримат работници са ранени. Но човек очевидно не знае какво да прави и не може да върши работа, за която е назначен и за министър-председател, но затова след малко с факти. Сега обаче да чуем няколко фрагмента от неговите словоизлияния, някои от които звучат направо нелепо, за огромно съжаление. Затова, ако е било лесно, за Олимпиадата за Гърция трябваше да е готово. Ама некачествено ли се е строяло? В смисъл, защо се е случило това? Дали не са били внимателни? Случайност ли е било? Случайност, която е вследствие на дъждовете и пропукване на... Има ли защитно облекло? И казват, че всичко са имали. Сега, за да не се изказвам за нещо, което не съм компетентен, има проверка на прокурорите, има строителен надзор. По най-бързия начин ще излязат с решение. Да не се изказва по нещо, по което не съм компетентен, само че той вече се изказа. Сиреч, неговия вариант е случайност. Да го пита човек с какъв акъл дава оценки, след като един Господ знае какво е. Виждате как в три изречения сам опровергава себе си, но какво да направим? Човека очевидно е затормозен мисловно и психически. Следващото парче. Ще отговорите ли на обвиненията на президента от днес, от тази сутрин? Мислиш? Относно прокуратурата. Не, вие ще кажете. Мислиш? Да, изобщо, ето ги моите работи. Това са моите работи. Той покаже, освен лобизъм, какво друго. Политически играч ли е прокуратурата? Не. Моля? Политически играч ли става прокуратурата вече? Аз имам работа, която върша, която не е правена и няма и много години след това да се прави.
А тези, които нямат работа, сутрин до вечер ходят, нека да си намерят място да ме коментират. Аз не коментирам. Мисля, че този път фактите са такива, че колкото по-малко мълчат и не говорят, толкова по-не... Те вече толкова са заседнали в тресавището. Те вече никога не могат да говорят нито за правосъдна система, нито за корупция, нито за лобизъм, нито за намеса в работа на отделните власти. То просто, това не е кой да е съветник. Това му е най-чистия човек, в кавички. Вътрешен министър по време на неговото управление, служебно. Е, това е било вътрешния министър. Смятате какво е било назад. Колкото по-бързо спрат да говорят и да търсят вината в другия, погледнат своята къщичка, както аз винаги съм казвал, ние си гледаме моята къщичка. Уважаеми зрители, по-нелепо изказване на Бойко Борисов, аз не помня от години. Наистина много му дойде всичките тия скандали около него. Много му дойде. Той си вкара адски автогол, казвайки, че не иска разследване за записа, което е на практика е признание, че в този запис, ако не целият, има много истински неща, но както и да е. Виждате, на базата на досегашните неща, той говори за факти и така нататък да мълчи президента или те да мълчат. Нищо подобно от това не отговаря на истината. След малко ще чуете от досега изтеклите смс-и какво всъщност трябва да бъде като последствие. Но прав е в едно е Бойко Борисов. Първо не иска да коментира, но казва, ето аз това е, което прави и сочи с ръка зад гърба си тунела. Той именно това прави. Фирми, които той е казал, че ще бъдат отстранени, не ги отстранява. Самата фирма, която казва, че се отказва и не се отказва, и е там на хранилката да работи и да пробива земята. Впрочем, той беше казал и за Краси Кунчев, и за неговата идея да се подпомага земеделците на изработена продукция, а не както сега на декар, само че Десислава Танев го направи за смях Бойко Борисов и изобщо не изпълни неговата заръка. Ето това е всъщност нашия премиер, защото той не може и не знае как да прави това, което трябва да се прави. И сега вижте една тема, която ви бяхме обещали в предишните наши предавания. Темата именно за износа. Той обича да се пъчи с данните, че България изнася толкова, колкото никога в цялата си история не е изнасяла продукция, което само по себе си е вярно като факт. Но когато ти представяш един факт, ти трябва да го съотнесеш с останалите. И не да се вечно да се сравняваш с комунистите или с тия, които са преди теб, а да се сравняваш тези, които са около теб като държави, за да се разбере, че ние продължаваме да бъдем най-изостаналите. Сега нека да видим една табличка, която табличка беше представена съвсем официално наскоро. Общ износ на България, това са, оставите я спецификата, другата, общия износ е за 33 милиарда 872 милиона. Среден ръст на българския износ от 2015-2019 с 8%. Среден ръст на вноса е 5%. Дайте сега да видим като го сравним това нещо с този износ за 2019 година. В милиарди щатски долари, Ирландия за 170 милиарда, Дания 110 милиарда, Финландия 73 милиарда. С тях не можем да се сравняваме, но можем да се сравняваме с Словакия и Словения. Словакия има 91 милиарда, нашия износ е за 33 милиарда и 9,34. Словакия е с близо 3 пъти по-голям износ като глобално число. Словения е с 50% някъде по-голям износ, но това все още не е всичко, защото във втората част се вижда какво е населението и в третата част от глава на населението, вижте, което е, може би, още по-точното на глава от населението в милиони. Словакия изнася 4 пъти близо повече продукция на глава от населението. Словения изнася 3 пъти и нещо повече продукция на глава от населението. За останалите не ги броим изобщо. Финландия, Дания и Ирландия, защото те са далеч
преди нас. Ето това са отчаиващите факти за една от гордостите на Бойко Борисов. Защото за 10 години, откакто той е на власт, ние сме били на последно място и продължаваме да сме на последно място. Това, което ме изуми тези дни, е от един доклад на Европейската комисия, защото се оказа, че ние сме на последно място и по дигитализация и дигитални услуги. Нещо, което съвсем ме уби, защото аз живеех с наивността, че нали, тук IT сектор се развива с бурни темпове. Ние сме страшни. Нашия интернет такъв, какъвто няма по сумата държави, включително щатите, това и това. Обаче се оказва, че България пак е последна по дигитализация в Европейския съюз. Четен в този доклад. На първите места са Финландия, Швеция, Дания, Нидерландия, България последна. Чета само един-два пасажа. Използване на интернет услуги е друга главна група критерии, оценени от индекса на Европейската комисия. Там резултатите също не са особено обнадеждаващи. България продължава да е на 27-мо място по този показател, като общи резултат е доста под равнището на Европейския съюз. 67% от българите използват интернет, а в Европейския съюз средната стойност е 85%, докато 24% от българите никога не са ползвали интернет. Онлайн банкирането също сме последни. Относно интегриране на цифровите технологии, България заема последна 28-ма позиция, като равнището е доста под средното. И най-накрая четем мнението на Гергана Паси, председател на Дигиталната национална коалиция и бивш министър по европейските въпроси, коментира представянето на България в индекса по следния начин. Макар, че се движим нагоре, правим го толкова незабележимо, че практически напредъкът ни потъва в огромната скорост, с която други европейски държави летят напред. Но за мен новината, която чета между редовете, е, че новите държави членки имат не по-малък шанс да се превърнат шампиони, ако имат зад себе си мощта и въображението на собствената си държава, уважаеми зрители. Само, че мощ и въображение на собствената държава. Мощ и въображение в далаверите, в кражбите и в багерите, и в джипката, и всякакви останали идиощини. Само не и това, което хората го правят и там, където отива света. Това вече относно дигитализацията, смятам, че за пореден път погреба всякакви надежди, че ние вървим както или поне скоростта, с която вървим, е толкова отчаяваща, че няма на къде.